Обаче Владимир Владимиров, всъщност председател на Националния фен клуб на Левски, сред своите приятели известен, изобщо феновете на Левски, и като гугутката включваме по телефона, защото колата, в която се е возил онзи ден той, мисля, че това е денят, е участвал в катастрофа, при която катастрофа е загинал човек. Добро утро. Вие как сте, първо да ни кажете? Здравейте. Не съм добра. Какво казват лекарите? Какви са пораженията от сблъсъка при вас? При мен не е толкова важно какви са пораженията, просто тъжно ми е за целият този случай. Да кажем за зрителите, че 55-годишен мъж почина на място. Той е спрял според информация на КАТ. Вие ще кажете, защото имате претенция за това, което беше съобщено. Според информация на КАТ, тази кола, Opel Corsa, в който е бил загиналия мъж с съпругата си, тя е жива, са били спрели в аварийната лента, магистрала Тракия, посока София. Връщали сте се от Катуница, от годишнията. Твърди се, че сте изпреварили автомобил. Вие не сте карали, но колата, в която сте возили, сте изпреварили в аварийната лента отдясно, което е неправилно. Кой го твърди това? Информацията от Пътна полиция, информацията от КАТ, която беше разпространена като... Не трябва ли да свърши първо следствието и тогава да... Окей, кажете какво е станало. Информация предварителна и според тази предварителна информация автомобил, в който сте се движили, е изпреварил през аварийната лента отдясно. Затова кажете какво твърдите. Какво се случи? Вие сте били там. Какво е това сега, което виждаме? Кажете това, което вие оспорвате, че не се е случило. Кажете какво стана. Какво се случи? Обратното на това. Добре. Обяснете го. Обяснете кое е обратно. Нашата кола беше засечена. Значи, вижте какво. Само това ще ви кажа, че нашата кола беше засечена. Това не е вярно, което го показвате. В коя лента се движехте? В дясно. В дясната, но не и в аварийната. Откъде дойде? В аварийната влезахме, когато... Добре, да спрем да показваме това нещо, защото вие му се нервирате от... Колеги, спрете го. Дайте да видим какво е станало. Какво става? Виждате се в дясната лента. Значи на мен беше, когато давахме показания, ми беше забранено от полицията изобщо да коментирам абсолютно всеки такива неща. Докато не завърши, но като слушам вие тук какви филмчета прожектирате, значи нашата кола се движеше в дясна лента, оттам рязко пред нас зави автомобил, който ме изтласка в мантиналата, ударихме се в мантиналата, полетяхме се, забихме в колата. Този автомобил от коя посока ви дойде? Този автомобил от коя посока ви дойде? Вие се движихте в дясната лента. От коя посока? От лявата. Да. Добре. Добре. Отляво е застанала пред вас ли? Изпреварване и рязко завива пред нас и ни изблъсква в мантиналата. Това мога само да кажа. Разбирате ли ме? И се блъсвате в спряната кола. А тази кола, кой е водач е? Установено ли е? Кой е шофирал колата, за която твърдите, че всъщност е причинител на смъртоносния... Нищо не мога да коментирам. Но все пак човека установен ли е кой е? Кой човек? Човека, който е шофирал автомобила, който ви е засякал. Не. Изобщо тази кола не е установена. Тя нямаше тази кола. Каква беше тази кола? Може би... Това си спомням само тъмно. Не си спомняте? Не. С каква скорост горе-долу се движихте? Нашите 130 км бехме нашата кола. Което означава, че колата, която ви е изпреварила и засекла, се е движила с по-висока скорост. Предполагам. Нямате данни да е установено кой е този автомобил? Останалите спътници във вашия автомобил, кои са били шофьора и Ели Ваташка от Футболния съюз? Двама привърженици, 4. А някой от тях не видя ли? Защото тук се намесвате третия автомобил, което не беше известно допреди разговора с вас. Бъде известно, вие се прожектирате филмчета по видео. Значи ние ви търсим. Факта, че ви за да включваме... разкажете какво се е случило. Означава, че искаме да разберем. Аз не казвам какво се е случило и ви казвам, че повече не мога да... Добре. Всичко само мога да изкажем съжаление за цялото случило с това нещо и просто повече не мога да коментирам. Така ми казаха полицията, даже адвоката ми каза да не приказвам, но аз просто не издържах, като гледах по сайтове и по... Това беше достатъчно. Възстановяване ви пожелаваме. Наистина неприятното е, ужасното е, че има човешка жертва. Трета кола е участвала. Според Владимир Владимиров
шефа на фен-клуба на Левски, в инцидента и всъщност според него тя е причинила сблъсъка. Нямало изпреварване в аварийната лента, както първоначално се твърдеше. Изтласкан автомобил, в който се е движил в аварийната лента. Наистина бързо възстановяване и огромно съжаление за това, което се е случило, защото един мъж е изгубил живота си. Темата, която ви анонсирахме преди малко.